Защо си мисля, че ще спечелим? Не си го мисля, усещам. Аз съм Ралица Ценова, брокерът от отбора на Home to You. На 38 години съм, от Варна, майка на първокласник. Ходя на бокс, понякога и кикбокс. Динамична стрелба, харесвам оръжия. Ходя на йога и на дихателни и енергийни практики. Но най-ценният процес, който осъзнато практикувам от известно време насам, е саморефлексията. Тоест прекарвам време в размисъл за ценностната ми система, за навиците ми, за кои са дребните неща, които ми пречат да разгърна максималния си потенциал и да бъда най-добра във всяко едно отношение. Най-добрата майка, най-добрата домакиня, най-добрата в бизнеса с имоти, най-добрата като менеджер. Другия ми най-голям учител са провалите. Влюбих се в бизнес с недвижими имоти преди близо 13 години. Наложи ми се спешно да се издържам сама. Доходите на семейството рязко секнаха. Учех архитектура през това време. Изнесох се и по това време живеех в едно мазе с прозорец, защото това беше найма, който можех да си позволя. И всъщност първата цивилизована работа, която си намерих, беше брокер на недвижими имоти. Трябваше да си купя бизнес облекло от втора употреба, понеже не можех да си позволя от стандартните магазини тогава. И уж по случайно стана така, че аз усвоих занаят, в който се влюбих. Бях на интервю в Home to You. Това, което ми направи впечатление, беше, че са усмихнати. А човек, който няма пари, не би бил усмихнат. Казах си, щом те могат, значи мога и аз. И започнах. Ако трябва да сравня Ралица днес и Ралица от мазето, всъщност това е същата Ралица, която има големи мечти и вярва, че всичко е възможно, ако си готов да се потрудиш достатъчно, за да си го заслужиш. Но в същото време днешната Ралица е по-уверена в това какво може и какво е. В момента в Home to You съм изпълнителен директор. Много се вълнувам за това, което предстои. Нямам търпение да получа семейство, с което да сме от един отбор. Нямам търпение да видя те как ще се справят с тяхната част от задачата, защото всъщност моята по-нататъчна работа ще е пряко обвързана с резултата от тяхната. Така че ние трябва да сме в много добра симбиоза и да сме споени и да действаме като един, ако искаме да постигнем резултатът, а именно да спечелим състезанието.